Здравейте всички, аз съм Готка 47 от Върхест TV. Днес ще минем втория туториал на Dota 2. Тук ще видим как се използва куриера, как се използват AOE скилове, които нали удрат много неща наведнъж, как се играе с рейндж герои, как се убиват герои, ултимейти и така нататък. Така, сега, ела тук снайпер. Окей, сега сме с снайпер. Един рейндж герой, който би адски много и според мен не е много добър за новаци в играта, защото има страшно малко демидж. И е супер скуши, но както и да е. Сега, тук ние сме нацедени и този крип ни даде танкота. И ни казва да ги издем тук, ще се смени и ще ви показва кой бинт сте си сложили ви на предметите. Моите са Alt, Q, E, W и така нататък. Така, използваме танкото и го използваме върху някое дърво. Така, изреждаме дървото. И хелт реген не се кичи, както виждате сега се помним малко повече. Танкото са хубави за регенерация на хелт, ефтини са и по принцип трябва да вземете няколко в началото на играта. Сега нека продължим. Сега насам идват крипове, които ще трябва да убием. И сега ще ви покажа как да играете с рейндж героя. Ако стоите зад крипове си, ви няма да вземете агро. По принцип криповете взимат агро от най-близкото нещо до тях. Освен ако не сте атакували нали герои. Сега, трябва да дигнем втори лево. Задължително, за да дигнем един от скиловете си. Само да предупредя, че вашия снайпер може да изглежда различно, защото му има доста скинове. И така, нека продължим напред да намерим още жертви. О, фак. Сега бягаме назад. Сега сам трябва да гнем втор лео, не е задължително да фармите злато тук. Въпреки че... Да, с 41 девич е малко трудно да се фарми. Затова само ще го оставя да би. Така, сега ще дигнем шрапнел, първия скил, който удря в АОА, когато го пуснем така, всички в това кръгче ще получават по 12 демидж на секунда в продължение на 9 секунди ще бъдат забавени с 15%. Може да взем още едно танго. Продължаваме напред. О, елате тук помощ, трябва ни... Да, трябва ни помощ, за да спасим кулата от Tidehunter. Сега, ето ни минимапа. Може да използвате минимапа да оглеждате какво става нали, по целия мап. Вие виждате всичко, което не е в Fog of War. Fog of War е това черното нещо. Както казах, вие не може да виждате какво става в него, освен ако не го разкриете. Сега отиваме към кулата. Може да цъкате също така десния бутон върху минимапа. Герой ще отиде насам. Може да се мърдите нали така. И сега ето къде е Tidehunter! Нека го бием, нека му пуснем това... Скил. Това е друг герой в играта, Tidehunter, който е 7 лео, за разлика от нас, ние сме втори. Той е изключително здрав, не знаем защо. Пуска си ултимейта и се тръгва, ние не може да го убием колкото и да искаме. О, за малко да го убим всъщност. Така, нека се видим хедшота. Хедшота ни дава шанс да мини башнем и да направим бонус демидж. Както виждате мини баша е като малък стън. С продължителност, мисля че беше от по-малко от половин секунда, но когато героя ви стане по-силен и започнете да биете по-бързо, този мини баш става изключително досаден с тези 40%. И на последен лео вкарва 90 бонус демидж. Това е адски много. Така нека го дигнем пак. За да правим малко повече демидж, когато башнем. Също така снайпер има един от най-дългите... Също той има най-дългия рейндж всъщност в играта, всякът се завеща. Този скил ви дава 300 рейндж, което ви позволява да аут-рейнджвате кули, което значи вие може да биете кула без тя да бие вас. Сега нека дигнем още малко лево. Трябва да опазим кулата. Тези танкчета бият бонус демидж на кули. И дават повече злато от нормалните крипове. Сега. Можем да дойдем насам. Не, това да се махне. Туториалите на Дотата се направи много приятно смисъл. Вижте тук, откъдето е Tidehunter, разбити кораби. Изядени риби и така нататък. Сега, нека да обясним как работи магазина. За разлика от League of Legends, вижте тук може да отваряте магазина, докато сте навсякъде на мапа. И да купувате неща от него, независимо дали вие сте пред магазина или на другия край на мапа, вие може да купувате неща. Купените неща отиват в сташа ви. Така, извинявам се с това.
И когато отидете в фонтана, вие може да ги вземете. Сега нека купим и един Ring of Protection, който ще ни даде малко армор. Сега може да отидем в базата. Това е базата, ето къде е шопа. Това е фонтана, който би трябвало да ни пълни. Да, ето къде е Регена. Сега, нещата са в Сташа ни, когато дадем граб ау, ние ще вземем всичко от Сташа. Ако случайно в Сташа имате части от други предмети, те се сгубяват автоматично в инвентара ви. Сега ще купим един куриер. Когато купите куриер, той отива в вашия инвентар и като го натиснете, се появява на земята. След малък спек. Това е моят куриер, който агронома ми подари. И той е с малко повече ефекти. Вашия най-вероятно ще изглежда като едно малко муле. Добре. А какво може да купим за сега? Нищо. Трябва само да отидем да дигнем 6 лева. Този куриер ще остане тук. Куриерите могат да бъдат убити от другия отбор. Като дават доста злато, така че... не давайте на другия отбор да ви убива куриера. Също така той ще бъде мъртъв 3 минути, ако има предмети в него. Вие няма да може да ги вземете докато куриера не се разпални. Така че ако случайно успеете да убиете противниковия куриер, докато има някакви... важни предмети в него, вие ще ги забавите реално с 3 минути. Сега. Тук ще обясня и още нещо, което мисля, че не се обяснява в туториала. Това е, как да кажа, леджовете или по-високите нива на мапа. Сега, вижте. Както ви показах, Fog of War закрива, нали, самото ниво. Ние не можем да виждаме всичко, освен ако не дойдем. Сега, ако тук има някой, аз няма да го видя, но в този момент вече аз виждам. Нали така? Също така, ако сега в момента някой се е скрил точно ето тук, в тази тъмната зона, аз не мога да го видя. Освен ако той не ме нападне или не дойде, нали, насам. Обаче, забележете как работи е тоя леч, нали, тези стълби. Тези стълби показват, че, нали, тази част от картата е по-висока. Сега, ако аз застана тук, не виждам какво има горе, но ако някой е горе, може да вижда какво има долу. Това е предимство. Това е предимство, което ще обясня по-нататък, нали, също за мидлейна главно и за някои части на мапа, когато играете. Но идеята е така, че ако някой е тук горе, той може да ме види, може да ми касне на скилове, може да ме бие и аз не мога да го видя, освен ако той не ме нападне. Също така, аз имам шанс да мисна. Което значи, че ако той е горе и двамата се стреляме, аз имам, мисля, че беше 30 или 40% шанс, че ви изложа да го мисна, когато го бия, което е много лошо за мен. Така че не се бийте, ако сте нали, на по-ниската част на мапа. Това е много лошо. Сега, ако се кача горе, ето къде са криповете. Ето къде е Тайдхантър. Нека му убия криповете. Ако го нападна, той ще избяга. Не може да го убиете, защото все пак е туториал и ще се бори този мост. Разбира се, с това най-вероятно няма да мога да го пречукам, защото ще избяга. Сега, трябва да ни е ултимейтед. Вече сме 6 лео. Но нямаме ултимейт, сега трябва да обиколим на някъде и да вземем ултимейт. А не, нека дойдем насам, сега ще ви покажа какво има тук. Има секрет шоп. Дота има секрет шопове, които продават най-различни неща, които могат, някои от тях могат да бъдат купени само единствено от секрет шопа. Нека дойдем насам. И сега ще си купим един Energy Booster, който може да бъде купен само единствено от Secret Shop-а. Също така нещата, които могат да, купят, да бъдат купени само от Secret Shop-а са Orb of Venom, Ring of Hell, нали, така нататък. Може да ги разгледате Secret Shop-овете на другия мап. Ще ви ги покажа, когато започна да правя следващите уроци. Но ние ще купим ето този Energy Booster, който реално ще превърне бутушите ни в Arcane Boots. Ето къде са. Ето този знак значи, че предмет се купува от Secret Shop-а. Ако случайно дойдем насам и цъкнем това, ето. Secret Shop Nothing Range и ни показва къде точно на мапа е Secret Shop-а. Така че ако играете Dota с ботове или хора и не знаете къде е Secret Shop-а и се опитате да купите нещо така на мапа, ви ще се покаже къде е Secret Shop-а, може да отидете да го купите и пля, сега вече имаме бутуши, които дават мана. Ето, ще демонстрирам, използвам се скила, губя мана и когато ги пусна дава мана. Също така дава мана на абсолютно всички около мен, така че тези бутуши са хубави. Да се купуват от сапортове, от хора, които използват много мана, така че може да помагате на отбора си, нали, и да пълните собствената си мана. Сега, нека пречукаме тези крипове, да дигнем 6 лео. Пак казвам, няма никакво значение дали ще ги убиете за злато, играта ви дава достатъчно злато да купите всички. Просто нападам, за да мога да ги убия по-бързо. Също така, ако минете тези туториали, имате шанс да спечелите неща за снайпера. Сега, тук ще ви обясня дърпането на крипове. Нека представим, че моите крипове са тук. Те няма да ми последват, те ще седят тук, но тези крипове тук ще ме следват до определено разстояние, ако ги нападна. Нека приемем, че това са неутрални крипове. Ако ги нападна и ги доведа до моите крипове, моите крипове ще вземат агро, за да ме защитят. Ето това е. И те ще отидат насам. Това е плуване. По-нататък ще обясня как това плуване може да се използва в нормална игра. За да спечелите, нали, злато и да динайните противниците си от злато. Така.
Един къв Василиус, така, нека купим един Sage Mask. Сега, ако натиснем ето това копче, куриера ще вземе всичките предмети от Сташа ни и ще ги донесе на нас. Така, ето взе ги и тема е в куриера ми. И куриера започва да идва към мен, като ще използва най-краткия път. Куриера ходи по земя, освен ако не бъде апгрейднат, апгрейда струва 220 голд, купува се само един път. Тогава куриера може да лети над терен и може да пуска ето този Speed Burst, който го прави по-бърз. Така, ето имаме вече Ring of Basilius, който дава аура, която е 0,6 мана реген на всички около мене, в 900 на лой, което е доста, е така някъде. И също така дава армор бонуси. Нека видим криповете. Криповете имат плюс 2 армор от моя ринг. Мога да го спра, ако случайно не искам да използвам този армор. Ето така, криповете вече нямат бонус армор. Нека го пуснем пак и криповете ми са се поздрави. Също така, ако спрете пръстена, има някой ваш съотборник, той ще получи бонуса от мана регена и армора, независимо дали искате или не искате, нали това не може да бъде спряно. Но каква е идеята за спирането на армора? Ако моите крипове имат 2 армор, аз съм на лейн, те са поздрави от противниковите крипове, което значи ще продължат по-напреде. А колкото са по-напреде от моята кула, толкова по-зле за мен, защото аз искам да използвам кулата да ме пази на по-малък лево. Така че в момента ще използвам ринга, само защото, нали, няма никакъв смисъл да не го използвам. Но в нормални игри бихте искали да го спете, освен ако ни бутате, нали, напред, искате криповете да са по-здрави. Така, сега вече може да дигнем ултимейта си, който е Assassinate. Супер огромен рейндж, може да снайпите хора, вижте колко е рейнджа му. Огромен рейндж. Добре, сега обаче проблема е такъв. Ние сме заклещени. Нека приемем, че сте заклещени някъде на мапа. Някой ви е качил на някой ледж, вие сте заклещени в гората, някой не може да спаси. Какво правите? Апгрейдвате куриера. Куриера е вече летящ, нека го видим. Куриера вече лети. Сега ще му купим един телепорт и ще го накараме да дойде при нас. Това става по същия начин става, ако натиснете това копче. Transfer items. И след това, ако натиснем ето това, куриера почва да лети по-бързо, къде е хейста му, movement speed му става 522 и той лети по-бързо. Това се използва, защото, нали, когато взимате някакъв предмет е желателно винаги да го използвате, защото няма никаква причина, нали, куриера ви да не дойде по-бързо. Сега вече имаме телепорта. Телепортите са чанели, което значи, че ако случайно ги пуснем и някой ни стънне, телепорта ще спре. Ако мръднем, телепорта ще спре. Ако нападнем, телепорта ще спре. Ако използваме скил, най-вероятно телепорта ще спре, така че не ги използвайте. Сега. Нека го цъкнем така и го пуснем върху. Минипапа може да се пусне, може да се пусне директно върху структури. Нека го пуснем върху кулата и ето къде ние се телепортираме. Бум, следващите 60 секунди аз не мога да използвам телепорт. Така, ние сме тук и отиваме да търсим Тайн Хантър. Надявам се, че и Пилето ще дойде. Пилето се телепортира, защото го мързи явно да ходи. Сега. Ето къде е Тайн Хантър, нашия най-голям враг. Нека го снайпаме. Spotted! Blas! И той е мъртъв. Асасинът е много хубав скил за убиване на хора, които бягат от битка на малки левели. Но като цяло за туториала този герой е добре. Но в нормални игри не ви препоръчвам да играете снайпер. Снайперът е много... не бих казал труден герой, нали, той е лесен герой. Единството, което трябва да направите е да натиснете десния бутон върху някой и той умира, но... иска изключително много фарм. Иска изключително много фарм, за да прави демидж, няма как да се спаси, така че ако някой силен герой се докопа до вас, ще ви изнасили. И да, ние ви го препоръчваме много малко. Бейс демидж трябват му около 23 смъзи да почне да прави нещо. Препоръчвам ви да играете някакъв по-лесен герой, дори ако искате рейндж герой, някакъв, например, Draw Ranger, тя е много по-лесна, на 6 лева получава изключително много бонус демидж, който ще ви помогне да фармите и да убивате хора. Та, това беше туториал, надявам се, че съм обяснил доста неща. Ако има интерес, оставете коментар и ще правя още такива видеота, как се минават туториалите и ще правя други уроци, например в нормални игри, леджове, руни, лардове и така нататък. Така, благодаря, че гледахте и бай-бай!